Здравейте хора, аз съм Дарил Стели. Яла така. Не мога. Чакай, стой там, бе, човек. И Стой сега, там. срещу Анкалале ще играем на PvP и ще видим кой е по-силния. Който загуби ще си бояди са косата в червено. И това съм сигурен, че ще бъда аз или той. Чак, от тук хората чакаха. Уау. Чакай сега да стана на геймот. Дарил Стели е джумпер. 0. На геймот 0 съм добра. Мале са, ако загубя, супер. Не, аз искам зелено, нека с тебе. Но това зелено още по-грозно. А? Зеленото е по-грозно. Не ми съжалявам, ма е грозно. Хора, напишете в коментарите дали е си попас. Стели, айде, взимаме нещата от честа и си ги Ти обличаме. жив ли си? Да, айде играем. И няма да се гледаме докато играем. Това са материалите, хора. Важните неща си вземем. Няма си вземем всички пулки. Аз взимай ги всичките. Абе, да, ако умра... Ма не бе, като мреш, аз ще чакам да си вземеш неща. What? Втората ръка ще си е... Е тук? Втората ръка. Уат, с втората ръка си Мгм. държиш стрелите са. Давай. Ма защо само стрели? Чакай. Ма защо само стрелите не могат? Сега ще видиш. Чакай, Какво ще да съм? чакай да си подреда на нещата в инвентар. Стели, отивай в килията. Пак има. Ами аз съм там. Добре. Ба, това много му пречи. Като сложиш стрелите тук. Пречи ли? Добре. Ще си ги махна. Не, всъщност няма да ги махна. Не, ще ги махна. Добре, Петъре. Чакай. Чакай, отивай си в килията. Килията Yes. Майко ми е на тебе това си. Аре, идвай. Чакай, в килията ли? Давай. Добре, хора, започваме матча след 3, 2, 1, давай! Дяволите! Их, бе, си застрелват. За нищо. Оцелих ли? Не, благодаря за Упс, това. чакай. Бажа оцеля кокошката, гледай сега. О, аз се оцелих! Ай, моята кокошка. Ми взе кокошката. Оу! майка. Аре, я ми ела, Лю. бе. Ма то тук на телефона е много тъп. Ооо, хеткът. Аллах акбар! Ще се направя на бопилища! Фак! Ти на колко сърца сте? Я ми дай нещата. Ай, си ги вземи! Първа победа от вашия Анкалалек! Анкалалек победи! Анкалалек! Не дей! Айде, отивай си в килията. Той ни кили. Човек, айде, отивай. Чакай, ще взема това. Трябва да изпечена пулка. Ела. Гати трябва да изпечем. Аз се ям една Пък златна ебъл. Айде, отивай. Бай, аз колко съм глупа, що и аз не взема една, бе. Ти имаш 4 все пак. Аз я ям, защото съм... Аре, Не, идвай. в килията! Аре, бе, то какъв смисъл е? Добре. Аре, 3, 2, 1. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Иш! Чак. Бас, телепортираш се! Ух! Мале, това беше точно добре. Аз вече нямам стрели. Не, сякаш аз имам. Аз имам малко. О, този хит. Я.
Последната ми стрела. Свърши ми стрелите. Ела ми, бе! И аз чак само за една секунда. Ей! Окей. Айде! Спорта! Мри пада! Не ми се мра. Ия! Ти се запали ли, бе? Не! Ми, къде отиш? Бягам! Бягам! Бати тъпите! Ай, стига! Проклето домове! Бягаш ли, бе? Бягаш ли, бе? Страхливец! Ой, страхливец такъв! Скелет съм. Не мога да влеза по дяволите. Мак, мръсна. Сега ще изчакай да се презареда. Твоята кожа. И нямам стрели по дяволите. Свършиха ми с да видите какво ще правим. Идваш ли, бе? Ай, стига, бе, за кой ги взяваш тия златни? Ай, стига, човек, моля те. Ой, да бърба. Ай, стига, бе, човек. Йоп. Ай, стига, бе. Спусна клипа. Кой е спусна? Спусна клипа. Матеря си ли го? На колко сърца? Не знам. Ай, мама ти мръсна. Ей, бита. Не. Втора победа за Анкъл Алек, брат. Ето какво повече да играм. И сега е последни. И какво? Ама вече съм загубил, то няма смисъл. Хора на стели ще са. Видяхте кой е по-силен на Майнкрафт. Видяхте кой е по-силен на Майнкрафт. На PvP на Майнкрафт. Той си победи с косата червена. И аз бак го победих. Смятайте колко е слаб. Ама вика, че е силен. Къде отиваш? Или къде отиваш? Сериозно? Пали са! Пали! Пали! Папа, пали! Пали, баба, пали! Малеко! Малеко! Да, аз без броня. Малеко! Ами обличи се да видят хората кой е по-силен. Не, защо не си използваш проклетата за палка? И да, хора, мисля това да бъде това видео. Абонирайте се за мен. И... Чао, аз си бъди съм косата в червен.